Като дремех петък след обяд, звънна се на моята врата, беше тя, бившата. Освобождавай да сквартира бързо ти, щото инак много ще боли, каза тя, бившата. Каза тя, госпожа, бившата. Аз от нея нямах страх, но до нея аз какво видях, ох какво аз видях. Юнаци двама ведри и усмихнати, и с огромни бицепси, ех какви бицепси, ех какви бицепси. Доста трудно да се справя май, няма тук за мене хубав край, няма тук хубав край. И аз напуснах мъдро, клатайки глава, тъй приключи случая с госпожа, бившата. Госпожа, бившата. Моята бивша госпожа преуспява днес в бизнеса, госпожа, бившата. И мисля, даже леко съм се отървал, толкова време, щом съм преживял, госпожа, бившата. Госпожа, бившата. Госпожа, бившата.